Я провери микрофона работи ли. Ехо. Какво си ял? Барчи. Барче ли яде? Къде е брашното? Няма. Слагаме около 200 грама брашно. Ще сложиме какао на Dragon Fruits. Какао. Което може да вземете от Озон и да си направите и вие мъфини. Сега слагаме форми на прах пак на Dragon Fruits. Паяка дига колата ли? Да. Да, паяка дига колата. Дай. Мале. Пуши. Бак. Абак. Я малко канела. Дай. Пуши. Това кое е? Бай. Бак. Бак повер май няма бе тази. Ще сложим малко кокосово брашно. Бак. А няма. О, ма какво стана? Ти сода ли сложи? Да. Дай. Бе стига толкова сода. Бъркай. Така, като миксер, нали? И малко тръстикова захар. Малко. Чакай аз да разбъркам. Между другото, по случай Деня на детето, влизайте в сайта и избирайте подаръци за вашите деца. Знаете, там има PlayStation, има игри, има абсолютно всичко. Айде сега сложиме 2 яйца вътре. Браво! Знаеш какво ще сложим? Да. Кокосов крем ще сложиме на Dragon Fruits, който също го има в Озон. Можеш ли? Да, виж как знаеш с лъжицата. Е така. Кокосовия крем не е като кокосовото масло. Вижте как става. Така. Всичко направи мармалад. А пък и щупа да не сложим крема сирене. Нацапа ли се? Имаме и малко кисело мляко ще сложим. Ядеш ли? Да. Е така, да видим ще стане ли с места. Форма за мъфини, която също може да вземете от Озон. Сега слагаме във всяка формичка. Хоп, така хоп. По едно парченце шоколад без захар. Хоп. Я шайте. Я захапна малко шоколад. И сега ще поръсиме с малко крънч шоколад, който пак е от Озон. Аз захапвам. Вики прави мъфини, нали? Това е много хубаво. Навсякъде има по земята. И сега във фурната. Оп.